Здравейте, аз съм Диди и ви представям една от рецептите на поредицата Taste of Veg на Syngenta. А сега ще ви покажа как да си направите паста с сос от броколи и пушена сьомга. За тази рецепта ще са ви необходими около 400 г броколи, малко сок от лимон, 2 скилитки чесън, 100 г пушена сьомга, 200 г паста и пармезан за поръсване. В подсолена вода слагаме броколито да заври за около 5 минути и запазваме водата за след това, защото в нея ще сложим и пастата.